Казвам се Марин Христов. Повеждам промяната на Сливен в кметската надпревара, защото Сливен може отново да е огласен от гласовете на образовани и щастливи млади хора. Да е осеян с детски колички, да върне славата си на индустриален и културен център. Защото нося Сливен и в ума, и в душата, и в сърцето си. Роден съм тук, тук са моите корени, тук са моите учители, тук живея. Тук отгледах сина си и искам и неговите деца да са като нас, горди сливналии. Искам заедно да превърнем Сливен в модерен европейски град с нов тип планиране и градоустройство. Ще сложим край на разкопаните и прашни улици, с изграждането на добра инфраструктура и строг контрол върху изпълнението на всеки проект. Искаме чисти улици в цялата част на града, с повече дървета и обновени тротуари. Сливен има потенциал да развие модерна индустриална зона, с която да постигнем висок икономически растеж, да се отворят по-добре платени работни места, които да върнат обратно хората в града ни и в общината. Ще насочим инвестиции към подобряване на инфраструктурата в вилната зона на града и в малките населени места, за да могат всички жители на общината да живеят удобно и да се чувстват защитени. Виждаме нашият град като културно и туристическо средище, в което сливенските минерални бани, Сливенския Балкан и историческото ни наследство ще ни накарат отново да се гордеем. Сливен ще бъде управляван с реални правила и пълна прозрачност при разходване на средствата, за което хората ще бъдат информирани. Нашата администрация ще бъде мотивирана и добронамерена, обърната към гражданите и техните нужди и идеи. Ще говорим открито с тях за проблемите и приоритетите на града. Можем да постигнем това и да направим най-после всичко като хората и с по-малко пари и по-добре за всички нас, не за нечии лични интереси. От това имаме нужда. Няма да постигна това сам, а с силния ни екип от трудолюбиви, мислещи, можещи хора. И заедно с вашата подкрепа, с номер 66 в бюлетината. Купуването и продаването на гласове е престъпление.